They're so big. Those fish are so big. Това е кормил на кораб, татко. Кормил на кораб. Я виж какви големи риби има тук. Коя е най-голямата риба? Виж каква голяма риба. Ау, каква голяма риба има. Ела тук, има ли други риби? Ела тук, Кики. Да виж татко. Ела тук, виж каква голяма риба. Ела да видиш. Виж каква голяма риба. Виж там. Барабан, да. Кики барабан, ама той е стол барабан. Прилича на барабан. Да, да. Вкъщи, като се приберем в София, Кики ще свири стата на барабаните. Да. Виж ти големи риби, бе, татко. Виж къде са рибите, къде е аквариума? Къде е аквариума, татко? It tells you what to eat, what kind of tuna. These are very interesting. Flounder. See the choice, what's better, flounder? So you gotta read that. What's better, flounder or bass? And then it tells you. Тук бе, тук съм бе тази. Дай го кажи. Ай, тук не може да снимаме. Дай ти джуба. С татко ще гледаме сега рибите. Значи не може да държим и тебе и апаратчето.